Значи има необходимост от такъв тип структури и специално в гражданското общество има ниша. Дано да не е нещо поредното около някой така престоящ кофо пропозал или нещо от сорта. Мисля, че това не е конюнктурно, а е по-скоро структурно. И наистина то ще запълни тази необходимост. Обаче да, не съм съгласен и с смисъл. Темата е добра, належаща, обаче случая някакси малко е неприложима. И то е защото все пак това може да бъде само в една нормална правна среда. Тук говоря като юрист. Значи това е тема, която няма как да бъде смисъл разглеждана в страна, която е под мониторинг. И това е абсурдно, защото в крайна сметка вие само страните, които дадохте, нали, там имат безупречна правна система, законите се приемат не с години, с десетилетия, с стотици, с векове не се променят. Има наистина твърда прогнозируема правна среда, докато при нас нито правната, нито политическата среда. И в крайна сметка публично-частните партньорства по-скоро са един вид допълнителен, покрай нещо модерно се предлага, за да се доуглозга допълнително или да се дограби държавата по формулата приватизация на печалбата и национализация на загубите. Защото общо взето ние знаем такива печални партньорства, но по принцип ролята на частниците в тези публично-частни партньорства печално известни е като на лисицата от народната приказка, която пазила, подбирала небето да не падне. Не искам, нали, да се заяждам на древно, но не мисля, че бяха удачно подбрани примерите за действащи, т.е. за успешни публично-частни партньорства. За Фрапорт или това, което е, значи мога да ви кажа, от немско посолство има дадено отрицателно становище за съдружниците, участниците в консорциума. За втория пример Юлен, не знам кое е успешно, като държавата открадната 2000 декара, държавата не иска даже и да се ги потърси. А за пораженията, нали, и това, че станахме и тема на дискусии в ЮНЕСКО, е друг въпрос. За Софийска вода, всеки, който му е дошла сметка, може сам да си направи изводите. Не искам да го кажа, но и не искам... не знам, може би аз не разбирам нещата, това е само виждане, но при всички положения аз ви пожелавам на добър час и се надявам, че ще има и други такива неща, просто не съм целял да бъда дребнав, по-скоро провокативен. Благодаря. Благодаря ти, Велко. Евгений, мисля, че има какво да каже относно примерите, които и ти изброи, и дали въобще тази тема може да се дискутира в България. Аз обаче искам само да взема кратко отношение по повод първата част на твоя коментар за това, че няма пазарно търсене за експертиза и за компетентност. Аз не съм съгласна с теб. В края на крещата пазара не е някакво общо аморфно понятие. Има си, както се казва, таргет групи. Има си хора в България, които очакват подобна експертиза. Има хора в България, които очакват най-после за нещата да започне да се говори конкретно и компетентно, да се излезе от нивото на общите приказки. И това е най-лесният начин да започне да се действа за решението на някакви проблеми. Смятам, че такива хора има и от гражданското общество, такива хора има и в държавните институции, надявам се, така че си мисля, че по-скоро може би има неосъзнато търсене, но няма липса на търсене. Евгений. Благодаря. На първо място искам да кажа, че споделям дълбокия скептицизъм за сегашното състояние на публично-частните партньорства в България. Мога да кажа доста неща против тях, но не мисля, че всъщност това е толкова важно от гледна точка на факта, че ние се опитваме да въведем тези добри практики. И мисля, че във всяка една сфера в публичния сектор много бързо можем да бъдем тласнати в посока на отчаяние. Затова не бих минал на такава вълна. По-скоро, без да се смятам за адвокат на тези три примера,
ще кажа нещо за всеки от тези три примера и за други неща мога да кажа. Така, нека да почнем подред. Варна и Бургас. Участвал съм в процедурата. Всъщност, нескромно казано, аз бях човека, който каза на Фрапорт за тази възможност в България. 2005 година във Франкфурт. За съжаление, когато те се запознаха с проекта, решиха, че част от условията за успех в тази процедура е именно да намерят този съдружник, за който вие споменахте. И ако си спомнят самата процедура, всъщност победител беше Копенхаген Airports. Но благодарение на своя съдружник или не, това никой не знае със сигурност, в крайна сметка те бяха победител. Към днешна дата обаче, ако се фокусираме не върху предпоставките за влизане в проекта, а върху резултатите от проекта, ще ви дам пак един конкретен пример от преди една седмица. Пътувам за Варна и имам в багажа си флакон 150 милилитра. Никой в София не ми направи проблем за него. Във Варна веднага го хванаха това нещо. Въпреки че спорих с тях, така че трябваше да се разделя с този флакон. Прави ми така съмнително добро впечатление организацията по летищата. И да не забравяме, че все пак основната цел на Фрапорт беше да изгради, да подобри пистите, терминалното обслужване и като цяло организацията на летищата. И ако се позовем на най-важния резултат за частния сектор, именно печалбите, мисля, че те доста добре се справят в това отношение. Нали? Все пак, каква е целта на цялото партньорство? Нали? Да увлича трафика и данъците за държавата. Още по-категорично мога да се изразя за Юлен. Юлен всъщност отново участва в разработката на Банско преди 2000-та година. Когато ходихме с бизнес плана по банките, търсим финансиране, всички ни се смееха как може да се качат туристите от 400 на ден на 1000 на ден. Защото така беше плана за да се върне инвестицията. Сега мисля, че са над 2000, даже може би повече. Особено през зимния сезон. Факт ли е, че Банско стана европейски известен? Аз мисля, че е факт. Факт ли е, че донесе изключително много приходи за държавата? Мисля, че е факт. Факт ли е, че Банско доведе покрай бума, правилен или не, на недвижими имоти до значително постъпление и в хазната? Туристопотока се увеличи изключително много. Естествено, ако търсим перфектното партньорство по белите западни стандарти, няма да го намерим. Аз, Петко, го разбирам напълно. Много съм наясно с проблемите, които се случиха с природата покрай реализацията на този проект. Също така, понеже имам доста добри познания за Паничище, мисля, че много по-интелигентно се правят нещата там, отколкото в от една точка на частния интерес говоря, не за публичен интерес. Но така или иначе, Банско, като терим чертата, мисля, че са повече позитивите, отколкото негативите, за всички в държавата, а не само за Банскали или за хората, които ходят на пирен почивка. Така, значи това е Юлен. Софийска вода. Значи Софийска вода, там има много интересна ситуация такава, че първото нещо, което отново, как да кажа, българският популизъм попречи да се избере най-добрия концесионер. Отново беше предпочетен най-незрачният участник в процедурата спрямо гигантите от Франция, които участваха 99-та година, ако не се лъжа. Защото, видите ли, предлагали най-ниски такси. Нали? Това е всъщност популярността. А каква е добавената стойност? Нали? Никой не пита. Всъщност, четох тогава едно сравнение, че избраният концесионер е нещо като като някакъв пап, такъв кръчма, сравнение с, да кажем, това, което представлява като компания. Подсетете ме, с Ю започваше. Леонел Дезо. Но какво се прави? Такива са възможности. Такъв беше концесионера избран. Сега, това е едно на ръка. Второто нещо, което е, там има един голям тласък от общината да се фърлят събраните пари по посока на изграждането на нова инфраструктура водна, тъй като знаете, че има големи части на София, които въобще няма канализация. И това не е предвидено според първоначалните договорки. Значи първоначалната договорка е да се актуализира, да се обнови, реновира мрежата и съответно на тази база подобри качеството на водата.
А голяма част всъщност от парите, събрани такси, отиват се за нова, за нова мрежа, изграждането на нова мрежа. Което също е проблем, нали? Защото се бърка в канчето, образно казано, на частният съдружник. Друг голям проблем е структурирането. Значи не може Софийска община да бъде съдружник в това нещо, макар че в Европа това е популярно, нали, така нещото институционализирано пазарно частно ПЧП, а същевременно да се радва, т.е. да участва там, никой не знае каква е ползата от това участие. Аз лично не съм виждал в Софийския бюджет какви са приходите. Може би ги има, аз не съм ги виждал като дивиденти от това участие. От друга страна обаче най-ценното на партньорство се губи. Има преференцията на искам частния сектор. Общината всъщност е споделя отговорността за проект. Аз даже споделих с колеги на почивката. Някой чувал ли е критики от публичния орган към Софийска вода? Няма да има, защото има участие, има частни, частни интереси на, публични, на децата, участващи от публичния сектор. Това е невъзможно да няма. От друга страна, как от една страна се стремим да печелим от проекта, от друга страна се опитваме да запазим за населението ниски таксите. Ами това е класически конфликт на интереси. Нищо, че има ДКВР, нали, регулатор. Нещата са прекалено свързани. Така че, как да кажа, нещата са винаги многолики. Успехът трудно се дефинира по нашите ширини, но да кажем, че има някакви ползи от цялата тая работа. Между другото, да, без да изяждам времето на дискусията, може би ще стане въпрос за магистрала Тракия, беше направен един не лош модел. Един не лош модел на партньорството беше направен. Значи проблемите бяха два. Може би са много повече, но двата са основни са следният. Първият е непрозрачността, която между другото фалира концесиите в Румъния, в същите концесии в Румъния, в Чехия, мисля, че и в Полша, поради тази непрозрачност. И вторият беше пак участието на държавата в този, чрез 49% чрез две държавни компании. Абсолютно, според мен, е ненужно. И третото, естествено, самото качество на частния сектор не беше особено голямо. Португалска компания, на фона на гигантите в Европа, които можеха да се правят много по-добре с тази задача. Точно защото процедурата ни беше прозрачна. Ние бяха избрани най-добрите концесионери. Толкова по въпроса. Ако има допълнителни въпроси, може парата да говори. Петко Ковачев, кажи, Петко, официално на микрофона сега. Благодаря. Петко Ковачев от Института за зелена политика. Като така едни от участниците в мониторинга на еврофондовете, аз ще се радвам с Европейския институт за стратегии и политики да тръгнем и в тая посока в някакво сътрудничество, както и за ПЧП от тук нататък, защото прегледах книгата, видях, че една доста съществено проучване точно на ПЧП темата заедно с университета в Гринвич, който са правили моите колеги от Бенковач преди две години, като че ли не е било забелязано, резюмето му съм сложил отвън, в него има линк към оригинала, който е на английски. Трябва да ви кажа, че всъщност аз съм доста раздвоен, защото всички неща, които са проблемни и рискови, аз ги чух в презентацията, но те бяха смачкани. Ние, понеже сме свикнали вече от години да сме нещо като аналитици на риска, трябва да ви кажа, че ПЧП ситуацията нито в Европа, нито в България е толкова прекрасна, нито дори в Великобритания. Ако вие трябва да платите, за да минете по един мост от тук до там и няма друг път, и частният партньор дига цените постоянно, какво става? Кажете ми какво става. Това е шотландски пример. Това е забранено между другото в Европейското законодателство на Европейския значи, съюз. Значи винаги Европейския съюз трябва да набива канчета. Защото някакви хора, бандити, защото след малко ще говоря за българските бандити, всички случаи ги знам, нали, и аз отвътре по някакъв начин, са си решили едни такива истории. И за това аз съм много скептичен, че в тази среда, в която сме, и тук, и Унгария, и Полша, и Чехия, защото примерите от всякъде, и от прекрасната, любима на Юинсайд, Хърватия. Навсякъде проблемите са просто едни и същи. За съжаление. Нали, човек не бива се радва от такива истории, защото аз съм фен на идеята, че всъщност зелената икономика почива на официално или теоретично трябва да почива на повече пазарни принципи, отколкото на преразпределение, за разлика от много мои колеги, обаче тук нещата работят обратно.
И примери, примерно, които са с общински опити за ПЧП, като в Стара Загора, където, дали това е случай, който никой не го знае, защото той не се и състоя, където хора отиват да предлагат на спортното училище подмяна на енергийната горивна база, за, съответно с по класически правила, австрийска компания. И накрая се оказва, че ги отхвърлят, за да може така да купят далавераджийски няколко климатика, или участва той кмет, заместник кмет, който наскоро го разкараха. Е такива примери е пълно в България. Еско, защо не се случи Еско в България толкова време? Нали, въпреки, че в София тръгна много отдавна, вече не помня кога. Еми, защото пак бяха тръгнали по един прекрасен далавераджийски начин. Но, и пак правя връзката и към София, и към Софийска вода най-напред, скоби ще кажа, че Софийска вода, които ми бяха надписали 200 кубика на офиса, с едно писмо и блицкрик, аз така го наричам, че Компани Генерал Дезо, сега наименувани Веолия, мисля, че нали, ще им направя европейска кампания, веднага се извиниха, веднага решиха, че водомера ми може да е изряден и че не могат да ми начисляват на база. И от 300 и кусор лева сметката отиде на около 60. Мога да ви изнасям лекция как да се борите с тези, но съм им измислил и още ходове за след 2014. Та, тези хора, искам да кажа, Компани Генерал Дезо и Суес, за които стана въпрос, които още по времето на Янчулев искаха да направят нещо подобно, аз съм ги наричал публично и продължавам да ги наричам. Те пък вкараха голямата корпоративна корупция в България. Мога да ви разкажа и как. Сега те купиха от International Power нали, концесията. Тази концесия наистина е отвратителна, но тя е наистина и свързана с това, което казахте. Личният интерес на много хора от общината. Може ли да се дават незаконните строежи горе по Витошката яка и след това да викат, ние нямаме канализация? Ми нямате канализация. Тоест, въпросът не е само в едните, но е и в това, че концесионера не може да се очаква, че ще работи ефективно. Т.е. зависимостите са големи. Юлен, за съжаление, ще трябва да кажа, че Банско пие и ще пие все по-отровна вода заради химикалите горе по пистите. Банско ще има все повече лавини. Въпросът за това колко се продаде от Черната мура, която нямаше цена, защото е защитен вид, дали те отидоха в подос парите или къде отидоха. Въпросът за други неща, въпросът за това, че когато се правеше тази концесия, имаше цена за декар горска площ за ползване в нормална гора и нямаше цена в защитени територии, защото се считаше там не може да има такива. Те минаха по тънката лайсна. Още ли е 60 и няколко хиляди лева концесионната годишна такса? Примерно. Много интересен въпрос, колко печели държавата от това. За Фрапорт само ще кажа, че имам сведения, че турски компании, когато са проучвали някои търгове, след това са отказали, като са видели как се правят нещата. За течовете също може да кажеш, не стига, че така имам енергийни слабости, но така че искам да кажа, че някакси да се дават добри примери от това в България е неприлично, бих казал, на този етап от време. И може би наистина трябва да се насочим в някакъв момент на мониторинг на тези неща, как се случват, на вадене на истинските данни. Да, напълно, и ние сме го отбелязали от преди две години, информацията под формата на публична, т.е. на търговска тайна, е много разтегливо и услужливо понятие в България и чиновниците я използват в интерес на фирмите. И мисля, че наистина тук е начин, ако изобщо има желание да се направи в тази държава свясна ПЧП, дори пилотен вариант да се случи, той трябва да бъде мониториран много повече, отколкото Transparency правят с Тракия. И се надявам ние да успеем с Трума сега, защото сме тръгнали в някакво позитивно сътрудничество с агенцията и с МРРБ, но и там не, така неспокойно чувствам нещата, така че ще завърша пак с това. Има база за сътрудничество, има база за това ПЧП да се промотира в някакъв по-човешки вариант. За съжаление, трябва да намерим добрите примери, защото примерите от живота са неприятни. Благодаря. Само да вметна като реплика по-скоро, отколкото дискусия. Когато започва да се налива капитализма, така сега като основи, след 14 век
15 век до 19 век, 5 века, какви са били условията на труд? Как са живели хората? Какво ни учи капитала на Маркс? Крайна сметка. Защо всъщност се появява капитала на Маркс? Което, между другото, в моят американски учебник в Съединените щати пишеше, че заедно с Адам Смит и Кейнс са тримата най-големи икономисти на всички времена. Да. Не, че аз съм марксист по убеждение, но искам да кажа, че е имало причини да се появи тази книга. Значи, от най-аморалният строй тогава, как се смятало, който експлоатира до край, нали, човекът и живее при... т.е. шепа хора са благодетелстват от труда на много. Днеска вече мога да прочетем в няколко сайта на български популярни институти, че това е най-моралното общество, най-моралният строй, който някой е съществувал. Капитализмът. Нали? Тоест, това се дължи пък на днешните условия, в които капитализма създава, т.е. къде сте като еволюция. Тоест, защо го казвам аз това нещо? Трябва да мислим просто еволюционно. Когато започва да боли един зъб и почваме да го отиваме на зъболекар, ние се питаме да свалим цялото чене, за да премахнем болката. Нали? Питаме се да свалим само този зъб. И затова, или пък както казват хората, не, когато изхвърляме мръсната вода, да ни свалим и бебето с това. Тоест, има практики, които са позитивни. Трябва да се опитваме да ги развиваме. Трябва да видим позитивното, положителното. И това във времето, като процент, да спрямо лошото да, нали, да расте. Тоест, еволюционно, ние трябва да почнем да въвеждаме тези практики, защото това е бъдещето. Няма друго бъдеще. Вие знаете, вече споменах, какви средства са необходими, за да стане нашата икономика конкурентна. Между другото, това не го казах. Представете си пак един пример, ви казвам. Както френски икономист Франсуа Кене преди няколко века, той много обича медицинските термини в икономиката. Представете си, че сте с тесни артерии, запушени артерии. При няколко така разположение стрес, веднага дигате кръвно. Ами българската икономика, точно ако се представите като един такъв организъм и без пътища, т.е. без артерии, при носа тресения външно, изчезна външно тресене, крах, безработицата почва да расте. Защото нашата икономика не е тайна. Нашия малък пазар не може да сдърпа икономиката. Значи външно тресене разчитаме за икономиката. Затова външно търсене ние трябва да интегрираме. Това е интеграцията на това начало интеграция. Интеграция е първото комуникационна и инфраструктурна. Не можем да се интегрираме без пътища и без комуникации. Нали? Трябва да тръгнем от някъде. Кой ще ги построи тези неща? Като Европейската комисия има тенденция да намалява, не да увеличава бюджетите за България, публични фондове. Да не говорим, че тези публични фондове няма да стигнат, не знам за какво ще стигнат тези публични фондове. Тоест, ние сме обречени, ако не искаме да бъдем едно голямо село завинаги, да използваме опита и експертиза на частния сектор. Може би най-добрите практики в началото от чужбина, докато израсне нашата българска практика в това състояние. Иначе може да си говорим за бандити още няколко часа. Нали? Тук и аз съм много съпричастен към тази тема. Така че това е което мога да кажа. Нали? Примери винаги можем да покажем, но не трябва да търсим идеала, а трябва да търсим посоката. Посоката е важното нещо. Наистина ми се ще от институциите или от общината, ако все още са останали хора някой да вземе отношение, да става просто да се отбранява и не се нападаме. Просто другата гледна точка липсва на този етап. Там един господин. Заповядайте. Да, благодаря. Казвам се Александър Трифонов, консултант, който съм от 20 години и 25 години. Само ще споделя така няколко така мои виждания от практиката, която съм правил такива проекти по публично-частно партньорство за чужди фирми. Не съм работил за споменатите тук, така че са други. Ще ви кажа какво липсва и какво може да се прави. Добре, че вие все пак, господин Кънев, влезахте в така малко надежда, иначе след изказването на тези двама колеги и аз трябваше да напусна България, да си взим куфари да тръгвам, защото положението изглежда безнадежно. Мога да ви кажа, че в България публично-частно партньорство е регламентирано не само от това, че не искаме да го правим или е модно, а в оперативните програми Околна среда и регионално развитие задължително се иска всички дейности, които носят приходи,
да се извадят от бюджета на проекта, да се реализират чрез публично-частно партньорство. И в последния вариант на cost-benefit анализа, който 2009 година Европейски съюз, та има задължителна оценка на cost-benefit на частния партньор. Т.е. на публично-частно партньорство. До сега то се вадеше в стария вариант и не се оценяваше, сега се иска и оценка именно на полезността от част инвестиция за обществото. Второ, което в указанията на Министерството на финансите към всички общини и държавни институции от 2009 година, имаше от 2007 също, той е вариант, има, когато се подготвя в указанията за подготовка и изпълнение на инвестиционни проекти, в раздел Б, ако сте чели тези формуляри, когато трябва да се кандидатства за помощ от държавата, има въпрос, ще реализирате ли този проект с публично-частно партньорство? Какво се случи с собствеността и така нататък, ако да и така нататък, как се прехвърли, кога се прехвърли. Тоест, България има достатъчно документи и сме задължени и обвързани в членството на Европейския съюз за прилагане на публично-частно партньорство. Второ мога да кажа, или трето, няма значение, поредното. В момента едно изследване, което се направи в общините, в България вече има решение на общинските съвети последните 4 години, за реализиране на проекти за публично-частно партньорство, чиято стойност, тя е остойностена, така са решенията на общински съвети, за около 45 общини, за над 1 милиард лева. Ето го пазари за български бизнес, но държавата не иска да чуе това нещо, което споделям вашите впечатления, че държавата не желае. Когато ние говорим за каква е да бъде формата на публично-частно партньорство, и концесиите като вариант, като един от вариантите на публично-частно партньорство, е това, че никой държавата, и затова са всички тези лоши примери, съжалявам, че ние не си спазваме собствените закони. В правилника за приложение на концесиите има едно изискване, всяка концесия да се, когато се кандидатства или се решава, се прави финансово-икономически анализ и разходи и ползи. Само, че този финансово-икономически анализ се прави от специалисти, които не са специалисти по самата тема и обекта на концесията, прави се от експерти, не се вземат предвид експлоатационните разходи и този финансово-икономически анализ не е приложен към договора. Той остава в папките в Министерството. За разлика, когато се прави публично-частно партньорство, се прави... Давайте, моля ви само на микрофона говорете, за да имаме хубав звук. Да, когато се прави публично-частно партньорство, този финансово-икономически анализ се прави предварително. След това, когато се прави късия списък, се взимат експлоатационните разходи, защото тайната и в ограбването е в експлоатационните разходи, а не в инвестициите. И когато този финансово-икономически анализ е подложен на обществено обсъждане и той става неразделна част към договорите, и всички общински съветници, включително и неправителствени организации, които участват или така е препоръчително в момента да участват в тези институционализирани публично-частни дружества, те могат да следят в рамките на 30 години финансовите потоци, паричните потоци, които трябва да се случват и как се разпределят те. Ето това е грешката, която се прави и за съжаление това не може да се направи с Excel. Заради това, че ние си облегчаваме работа, работим и с екселски таблици, това има специализирани инструменти, в които в рамките на времето за всяка една година може да се внесе каква е инфлацията, каква е сезонност, какви са отношенията между валутите и така нататък. Всичко това се прогнозира. И когато се направи такъв финансов анализ, тогава се оценява така наречената анализ на отчетността, вие знаете, и там се определя всеки риск, той се квантифицира, за да може след това да се разпредели. Защото дали е поносим или не е поносим, ние говорим така общи приказки, разпределение на рисковете. Как да го приема аз или не, като не мога да знам колко е голям този риск. И аз мога ли да го застраховам или не мога. Застраховките също ценни документи, които могат да бъдат да служат като обезпечение за финансирането на този проект. Тоест, минаваме така наречения финансов инженеринг. Тоест, ние не си спазваме собствените инструменти и тогава съжаляваме, че така се получава. Ние нямаме какъв мониторинг да правиме. Ето, ние ако това го правим и го прилагаме, мониторингът е лесен, той е ясен за какво трябва да се следи и какво може да се открадне. Затова публично-частно партньорство е една много прозрачна форма за партньорство между публични и частния сектор. Не е изгоден за много частния сектор, защото той е прозрачен и не може да се прави максимално печалба, тя е заложена в този проект. И ние, когато сме правили, ще ви кажа, това е един парадокс, в едно предприятие забравихме да сложим метлите. И в банката ни връщат и казват, вие си забрали метлите, които ще метете двора. Но това са 30 години. Колко метли ще отидат? Това е ви парадокс. До така степен се стига да се прави детален финансово-икономически анализ. И второ, когато ние говорим за това, вие споменахте за бюджета,
В момента вече 100 общини са блокирани сметките. Ние остават още 164 и държавата ще спре да работи горе-долу. И когато ние, защо говорим така? Защото ние държавата по същия начин ви нарушаваме, като подписваме декларация или общините подписват декларация, че не са получили субсидии от държавата за да участват по оперативните програми. И държавата продължава да ползва механизма на субсидията за подпомагане, финансово подпомагане на бюджетите. А вие в държавни бюджети, в общинския бюджет, какво пише? Че дали държавния бюджет помага общините чрез субсидии, целеви субсидии, изравнителни субсидии и субвенции. Дайте ми един пример от вашата практика, кога държавата е използвала този инструмент на субвенцията. Или пък общината го е ползвала. Тоест, всичко го има в наша държава. Ние не си спазваме законите. И ако ние ги спазваме, тези закони, ги правим както трябва, то няма да има такива пропуски, такива негативни случаи, за които говорим в тази практика. А това е понеже в разликата от Запада, че там има по-друг морал. И вижте в концесиите в Испания, когато всеки кандидат са концесионер, той си печели. Но той знае, че това, което пише, абсолютно трябва да е верно, защото ако го хванат, той завинаги излиза от бизнеса. Дори го чака и присъда. А за нас, понеже това го няма, именно трябва да се прилага именно този подход, че всичко тези парични потоци да бъдат ясни за целия срок за партньорство между частника и публичната власт. Това са нещата, които така исках да подела. И много още така, вие може да видите, съм писал достатъчно статии в тези неща и сме правили проекти. И в момента даже излезе последното съобщение във Велико Търно, предложих един проект за полинна публично-частно партньорство пред Общинския съвет, който беше приет с акламации, част от съответно Общинския съвет, и други го приеха като така, че се прави едва ли не предизборна борба. И в моята така практика, най-късто обяснение, понеже ви говорихте за дефинициите за публично-частно партньорство, от моята практика най-късто обяснение, че публично-частно партньорство е единство на компромиси и интереси. Това постигна ли се, става и самото партньорство. Не се ли постигне, а това се достава само с цифри, парични потоци, а не с подкупи и с рушвети, както нали, модерно се казва. Благодаря за вниманието.